Има ли бездействие на няколко регионални министри по отношение на договорите за магистрала Хемус? За милиарди, без обществени поръчки. За такова всъщност намекна регионалният министър Андрей Цеков при гостуването му при Цветанка Ризова след встъпването му в длъжност в правителството от Денков Габриел. Нека го чуем. Законът за обществените поръчки казва, че ако е сключен договор без проведена обществена поръчка, която е трябвало да бъде проведена такава, този договор е унищожаем. Какво означава това? Че възложителя може да предяви пред съда иск да обяви този договор за недействителен, за унищожаем. Времето за предявяване на този иск е една година от сключването на договора. След като изтекал този срок, вследствие на бездействието на регионалните министри в този период... Кои бяха тогава регионални министри? Нека да кажем, че от между 2020 година и 2022, това са министрите Аврамова, министър Комитова, министър Караджов, министър Шишков. Към днешна дата тези срокове са изтекли. Виолета Комитова вече е в студиото на Лице в лице. Тя беше регионален министър през 2021 година в служебния кабинет на Стефан Янев, назначен от президента Румен Радев. Госпожа Комитова поиска право на отговор, но ние, разбира се, имаме и много въпроси към нея. Здравейте! Здравейте! Приемате ли това, което казва новият министър на регионалното развитие Андрей Цеков? Системно бездействие от страна на министри по отношение на тези прословути инхаус договори? Министър Цеков се изказа много неподготвен. Затова, че някой му е виновен, че не е прекратил договорите инхаус. Носа ви една схема за Хемус. На тази схема има два договора за магистрала Хемус. Между АПИ, най-горе е АПИ, отдолу е Държавното предприятие Автомагистрали. Единият от 2018 година, ето номерът на договора, 2018 декември, другият е декември 2019 година. Няма ли трети договор, по думите на Караджов? Няма трети договор за Хемус, са два договора. Между АПИ и Държавната компания Автомагистрали. Тези договори са изтекли, знаете, 20-та година. Аз съм министър от май 21-та година. Но министъра, за съжаление, разиграва една теза, не знам това алабала ли е, приказка или е тезата му, че някой от тези четирима министри е могъл да предяви унищожаемост пред съда на тези договори в рамките на една година. Първо, една година имала само министър Аврамова, тя самата ги е подписала тези договори. И второто, откъде знае, че съдът ще признае унищожаемост, след като аз, заради тези договори, които са на стойност 2 милиарда, от държавни пари дадени на нашето държавно предприятие Автомагистрали, шефа на Автомагистрали, тук са плащанията в размер на 1 милиард на 60 фирми, тук пари дадени, и тук още пари за отсечките на Хемус. Аз 3 месеца уволнявах през съда господин Беличев. През съда аз го уволнявам, те го връщат. Сега, да продължим нататък. Министър Цеков разгърна една страхотна теза. Тъй като тези договори не са му ги прекратили тези министри, тези договори са станали вечни и той не може да ги прекрати. Извинете, моля, господин министър, договора между Автомагистрали и АПИ, от едната страна стои министъра принципал и от другата страна стои министъра принципал. Вие можете да ги прекратите за един ден. Госпожо Комитова, и Гроздан Караджов поиска право на отговор също като вас след участието на Андрей Цеков Лице в лице. Той говори обаче и за трети договор, може би не за Автомагистрала Хемус, който също е по инхаус метода, който вие сте можела да развалите. Какъв е този договор? Договорите по инхаус общо 4. За Хемус са 2. Тези, които ви казах. Третия договор е за свлачищата за 500 милиона през 2019 година. И през 2020 година има договор за пътя Видин-Ботевград, който аз заварих в строеж. И можехте ли, то отново е по инхаус? Защо е трябвало да го развалям този договор, по който се строи? Ако много пари държавни не са били раздадени с обществени поръчки? Да, министър Цеков и сега може да ги развали тези договори, защото, нека да кажа, няма вечни договори. Аз съм от 30 години в частният бизнес. Всички договори могат да бъдат развалени. Дори без съдебна процедура, казах ви, между АПИ и Автомагистрали. Министър е от едната страна принципал, от другата страна е също принципал министъра. По-нататък продължаваме с тезата на министър Цеков. Чакайте малко. И понеже тези договори са станали вечни, неразваляеми, неунищожаеми, каквото понятие няма в правния мир, язък, че той е юрист, какво си получава? Той пледира за индексация. Стоп! Вижте какво означава.
За участъци 7, 8 и 9 на Хемус, една фирма е взела 38 милиона аванс, друга 60, така, така. Тук няма разрешение за строеж, парите не са вложени в строежа. Какво индексираме? Чувалите ли ще индексираме, авансите ли какво? Ще ви помоля за експертен коментар от тук нататък какво правим по автомагистрала Хемус, но нека довършим тези прословути договори. Така. Оказва се, че толкова много министри на регионалното развитие казват, че има нарушение, получават доклади. Той твърди, че вие сте получили от правната дирекция доклад, че тези пари са раздадени заобикаляйки закона за обществените поръчки. Госпожо Комитова, толкова много министри казвате, че тук има нарушение, но никой не предприема нищо. Как трябва да действаме? Министър Цеков може да започне да развали всичките тези два договора между АПИ и автомагистрали. Те казват, че са изтекли сроковете. Няма срокове за договорите. Много съжалявам. Срока за унищожаемост по неговите понятия може да изтекла. Но това означава неустойки. Аз не съм имала една година, за да пледирам за такова нещо. Но няма има други клаузи, по които всички договори могат да бъдат прекъснати. Съжалявам, но това е юридическа материя. Вие вярвате ли, че един договор може да не бъде развален? Не, със сигурност може, но най-вероятно се дължат неустойки. Пояснете, моля ви. Неустойки винаги се минава през съда. Няма ситуация, в която договори да се развалят без съд. Как си представяте фирмата, която получи 139 милиона, е така, ще унищожим договорчето и тя няма да оспорва. Добре, в вие като експерт, как е редно да постъпим, за да може автомагистрала Хемус да продължи? Да развалим договора и да платим неустойката или продължим договорите с оскъпяването, така наречената индексация? Нещо, което каза министъра, че аз не съм прекъсвала строежа на Хемус, тъй като това беше опорна лъжа на партия ГЕРБ по време на изборите. Че аз съм спряла строежа на Хемус. Благодаря на министър Цеков, че обясни на целия български народ, че не съм спирала строежа на Хемус. Но защо Хемус буксува? Внимание! Защото Хемус се строи само в първите 52 км от 87 до 139, защото само тук има разрешение за строеж. От 139 до 310 са раздадени пари в чували, по фирми и така нататък, но няма разрешение за строеж и не може да се строи. Министър Цеков не каза нито една дума. Това разрешение за строеж се издава от министъра. Той как ще ускори тези процедури, така че по-бързо да получим разрешение за строеж и да започнем да строим? В момента, госпожо Комитова, това, което казва Андрей Цеков, е, че работна група решава как да се действа по отношение на това, което вие казвате. Да. Каква е вашата препоръка като експерт? Да бъдат ли развалени договорите и да платим неустойката? Или да бъде издадено разрешително за строеж и по старите договори да продължим с по-високи цени според инфлация и така Моята нататък? Моята препоръка е министъра да се захване и да ускори процедурите по разрешението за строеж. Аз мога да докладвам тук пред целия български народ. Заварих разрешение за строеж от 87 до 139 км, който Борисов е вадил 7 години. От 2013 до 2019 година. Заварих пупове за отсечките 4, 5 и 6 и ускорих отчуждителните процедури. Следващия министър трябва да продължи да надгражда и да се бори за разрешение за строеж, за да могат тези пари да влязат в строежа, наречен Хемус. А за отсечките 7, 8 и 9 видях раздадени 4-500 милиона на фирми, а дори няма трасе, откъдето ще мине този път. В регионалното строителното министерство, ако мога така да кажа, има една тенденция. Всеки министър, който идва, казва, че заварва тежко наследство. Това каза вчера и Андрей Цеков. И за това, че се дават милиарди от държавните пари за пътища, канализация, свлачища, въобще за инфраструктура, винаги заобикаляйки обществените поръчки. Ето и той сега спря 4 поръчки за 4 милиарда лева заради непрозрачно и неефективно, незаконосъобразно изразходване на публични средства. Как да променим всичко това, госпожо Комитова? Вие сте била в това министерство. Най-вероятно и вие сте имала същите притеснения. Как от тук нататък да продължим да изграждаме пътищата на България в синхрон с закона, но наистина да работим по това? Вижте, решението никак не е просто. Особено когато има раздадени договори, аванси и несъразмерни плащания към фирмите. Изключително... Тоест процесът буксува. Процесът буксува, защото преди това коалиционните партньори на господин министър Цеков
са създали това заварено положение. Всичките тези милиарди, примерно по тази картинка за Хемус, са платени към декември 2020 година. Това са толкова много пари, съгласете се с мен, които ако инвестираме, ще имаме прекрасни пътища. А вие ще се съгласите ли с мен, че на вашата фирма, ако ви дам ето тук примерно 139 милиона авансово, а тук нямате разрешение за строеж, и вие не можете да купувате материали, да влагате ето в тази отсечка и в тази отсечка на Хемус, а вие ще се съгласите ли с мен, че трябва да ви дам парите във вашата фирма, да стоят, а не в държавния бюджет? Аз за това 3 месеца уволнявах началника на автомагистрали, защото беше раздал всичките тези пари. Вашата основна препоръка, за да изчерпим тази тема към новия Моята министър? Моята основна препоръка като е... Като колега към колега. Да обърне разговора към ускоряване процедурите по издаване на разрешенията за строеж. В тези участъци 4, 5 и 6 Разбрах. Има отчуждителни процедури, има пупове, има напреднала процедура, за да могат тези пари, които са дадени пред да влязат в строежа. А за 7, 8 и 9 да си разработи пуповете, за да знаем поне къде ще минава магистрала. Той оформи вече, че има приоритет завършване на магистралите, свързаността на най-малкото и с нашите съседки около България. Към хубавите пътища в страната, казахте, процеса буксува, към пътищата в София. Имате ли амбиция и ще се кандидатирате ли за кмет на София от български възход? Имам амбицията в София да стане чист град. Моля ви за еднозначен отговор, да стане ще се кандидатирате ли? Обмисляме това решение. Лично аз не съм го решила за себе си, но принципно е възможно Поканена да се случи. Сте. Да, възможно е да се случи, не го казвам като решен въпрос. Това е колективно решение, това се обмисля, това не е никак просто и лесно решение, дори за мен самата. Но имали сте такива разговори с господин Стефан Янев, председател на български много възход? Разговори с много хора, които не само с него и с други хора и с граждани преди да бъда в партията на Янев. Mm-hmm. Още имах един период между служебен министър и партията на Янев, където аз съм била... Но ако се кандидатирате, ще бъде от български възход, а не решено. От... Не мога да ви кажа нищо как ще стане този въпрос, ако се кандидатирам. Така че ако имам яснота, ще го оповеста в медиите. Няма, това няма да е тайна. Виолета Комитова, благодаря ви за участието в Лице в лице.